тук, гледай, колко остри камъни. Някой удари камък, щом така е стръкнал, някой камион или джип. Не знам, ако включа назадно, може и много да се поднася. 4x4 е много по-стабилно, ама това е много твърд. Гледай за какво става на въпрос, ти се вади. Ще потъна целия. Намеряме се сигурно около на 3-4 км над Паталеница. Помня, че имаше една десетка. Тя няма да е повече от 5 км. Това ще е малко най-вероятно, тя наближи. Който е до десетката е много лош. Едва минах миналия път, сега ще видим с това нещо. Дървото не е много загряло. Добре, много добре се справя. Все пак аз с 12 гуми не е като старото с десятки. Да влезеш в някоя вада и да не може да излезеш. Да буксува постоянно, това с задното не се е много радо. За такъв терен, където искам да карам, само трябва да има 4x4. И най-вече да има либетка, за да може да излезеш. От принцип те имат и показ, ако се специална. Повечето 4x4 и го кажа, най-вероятно ще го ползваме зимата. Трябва да си вземем и екипировка за зимата, бутуши, панталон, дрехи. Няма грешка, върви. Няма и да поднася. 4x4, сега 4x4. Зад мен виж какво става. Насякъде прахолятки. Много върви. Все пак 500 кубика не е малко. Аз няма да катера планини. Пътя не е толкова лош и дори с старото АТВ, къде беше 200 кубика, назадно тук нямаше грешки с него. Тук помня, че имаше гледни лодки, а много голяма суша и лодките ги няма. Ще караме назад, няма смисъл 4x4. Още малко път ще пристигнем. Нагоре пътя не го знам, защото не съм обикалял по тия гори. И сам страх да не се загубя. Ако се случи нещо друго, АТВ-то няма и кой да ме намери. Няма и кой да дойде да ми помогне. Трябва само джип. Ето, ударих нещо. Някаква пръчка май. От никъде няма нещо високо да кажи.
4 ръцете ме заболят. Ще взема да мина назадно. Пак ще катей. Най да ми умаляят ръцете. Помна го този път. Тук бях го снимал АТВ-то. Точно е тук. Точно е тук, няма излизане. Сега ще минем най-голямата дупка. Излиза без проблем. Ако буксува зад трафоляка, ама то няма нищо. Буксува малко. Камъни. Голям грайфер, камъни се удрят в камъни.